Уважаеми зрители, Невена Цонева изпълни песен на нашата гостенка Янка Рубкина. Изключително вълнуващо е така да ви видя двете как се поздравявате и се прегръщате. Да, много благодаря на Венчето. Ние сме отдавна така близки и се радвам за това, че песента е спя много хубаво, гърлено, открито, емоционално. И тя мен много ме уважава и много пъти ми е благодарила за тази песен, за която я поздравявам. Да е жива и здрава. Нямам думи.